Така. Здравейте хора, тук при мен е Ивет. Това е... Тоест, аз съм Жоро и играем на Асасин в Roblox. И ето е Ивет. И... Нали, ще играем Асасин. Нека да се наслаждавате на видеото. Не забравяйте да се абонирате или да дадете лайка, ако искате още. Да, на клип 20 пъти му казах, да, сигурно се запомни, казвам честно. Също, какво? Обясни как се играе поне. Например, в тази игра трябва да изписване, например, на излизани снимка излизани снимка на някой герой, който трябва да го убием. И трябва да го убием. После, може, ако убием този, ще ни излезе друг. И започваме и него да го убиваме. Но може и той да ни убие нас. Сега започваме. Аз трябва да убия Ивета Алексиева. Не, аз някакъв смовки. Така трябва да убия Ивет. Той е идиот, не го слушайте. На какво да направя? Това ми е работата. Значи тия хора ма... Не бе така. Смоки, къде си Смоки? После те убия Смоки, че да убия и тоя. Убиха ли те? Ихо, иуи. Жоро, знаеш ли защо извиках? Ти бях малко да ме видиш, ама не ме забеляза. Да, съм скрила за... Трябва да убия твоя Симо Лейтърмен. О, и аз трябва да го убия, бе. Не бе, не ме изписа. Не бе! Аз трябва да защитавам него. Тук, как... Някак трябва да го защитавам. А какво значи your target? Your target, да убиеш. Добре, ще го убия. Къде си? Къде си, идиот? Здрасти, идиот. Айде, бе. Убих го. Ремуховит. Къде той е, бе? Ще държа мръсния език. Ето го! Аз трябва теб да убия. Фу! Да! Бам! Не! Тила! Бам! Не! Как ги хвърляш? Аз не мога ги Ми така, фърлям ги. Бам! Бам! Не! Не! Малко! Дай малко да топя, бе! Не! Много топа! Той има нерви! Не! Ади пиздъчи, суки, дай топто ни умира! Ако не стоя мирно е по-вероятно да е. О, не! Сериозно ли носи? Не! Идиот! Вие, че го тръпвам. Ади бе! Тъмно се ми бе, аз трябваше да победя. Аз бях вече така. Той беше идиота. Извинявайте. Звънят ми. Така, приятели, в този рунд аз победих. Сега чакаме втори рунд, да видим кой ще стане с него. Дей и вече победи или пък аз. Или ако не някой друг. Защо ти трябваше да спечелиш? Всеки може да спечели. Ивет Мая ФК, приятели. Ало, да. Добър ден. Добър. Така, в този рун ще видим дали вече победи или пък някой друг. Аз ще победя.
Ай, муквай. Така, Това да убия. нека си да видим кой ще... Аз кой ще убия. И ще убия... Трябва да убия... Ивета Алексиева! Пак симулитър, ма... И аз трябва да убия път тебе пак. От вас пък тип, що? О, не! Сериозно? Аз трябва да убия твоя. Сега трябва да убия Симон Сейс. Някой... Така хора, ще убих Ивет първия път точно. Само после бе убит моя От, най... от Ромео Ехвит. О, Ромео и Джулиета! Ма не са ли? А, да! Не, Ромео беше убит в шахтата за буклук. Да. А ето го твоя убиецът ти. И кой победи? Кой победи? Не знам. Само да някой много по-як. Какво? Джейсън Близ Гейминг. Много по-як е от теб. Да бе, да. Макар че носи моите очила, които са женски. Той има и мъжки. Аз знам едни мъжки. Там има мъжки. Да, хора в коментарите пишете кой е по-як. Аз или той. Чай да стани до мен да види. Така. Ето, приятели. Ето така. Чакай да направя. Пишете в коментарите кой е по-ваки. Така. Ура. Абе, беги бе, Ивеци! Абе, бе! Счупих ти очилахта. Каза вчера мишто. Помниш ли бе? Да. Ами, ако запомни, защото направих, можехме да се различаме. Толкова смих, че... Аз както убих са от първия път. О, аз как ще шибна онова наистина. Тя малко. Тя видим кой ще по... Сега да видим кой ще убия. Нека да видим. Ивета Алексиева! Пак ли аз Колин де Коле нещо? Аз винаги само тебе ма ще трябва да убивам. Това не е честно. Откъс сме в лабиринт, това не е честно. Също. Малко е. О, стига са ми звънели. Кой ти звъня да е? Една приятелка. Бе, някой друг ме уби. Ромех. Май някой... Тъпанар ме уби така. Али бе, той къде отиде бе? Я кажи къде е Колин де Коле. Окей, чакай. Той е... Оф, не мога ти без някъде. Ама в играта ли е изобщо? В играта е. Тук е много плетен човек, не мога го намеря. Знаеш ли къде ходи, той не знае на къде отиде даже. И аз не знам. Аз не мога да си дам един лош. Айде би, айде бе. Всеки път, когато завивам на някой ъгъл, се притеснявам дали ще ме убият. Аз бе само обикалям. Никога няма го намеря. Имайте в играта. Т.е. които са живи. Чакай. Ивета Алексиева и Колин да... Убих го. Yes. О, уважаеми зрители. И така хора, Ивет победи на този трети рунд. Ивет, тъпата снимка не мога да кача от нея. И така... Оф бе, как ме бутна. Абе, я! Виж, че джъмпа малко е намален. Джъмпа малко е намален. О, все не мога да ти кажа това нещо, защото тук има хора, които го гледат. Да, това е... лоша дума, ама... Чак пък лошо. Чак не е чак толкова лоша, ама... За базик става. За бъзик става, да. Така хора, тук са нерва в това лоби. Аз го минах вече. Мирни и чуши. Искаш ли да сваля този нощ там, а те заколя още тук. Къде е Ромео? Ромео ли бе? Аз преди малко го трейдвах. На баща. Аз трябва да мъм сама. Как в момента правим клип, аз правя клип. Какво?
В момента аз правя клип на Roblox. Ма наистина. Аз трябва да убия Коли Декол. Аз, Джейсон. Ето го Коли. Да. Ма на какво играе? Как мина матурата? Ми горе-долу математика. Като математика е. Да. Аз трябва да убие Бластос Бил Геймер. го. И се отбърках, сериозно ли, Жоро? Виж ме бутна. Горе-долу, да. Не ме убиха, нещо се бутна. Бъга е лош. Гледам смолки. И аз трябва да убия Смовкей. И бе. Да. Бъга е лошо нещо. Жоро, айде бе, намери го, той е самотай. Ето го. Yes. Така хора, победих пак. Добре, сега се връщам. Ето, Gamer Go. Ти си геймър? Зой. Але, не съм геймър Зоe. Не се леви са. Не се легави пред клипа, защото тук са прави наистина. Сериозно правя клип. И хора, пак победих. И хора пълно е. Сега кака ми трябва да чака докато влезне. Айде бе. Вече се... Мише? Да. Влизаш ли? О, то 8 човека максимум. Да. Той е пълно. Дано Ромео не излезе. Ади бе. Човек, ако сега правиш клип, толкова пъти ще кажа, ама е това. Ми правя клип, да. Правя в момента. О, това съм предполагал. И снимам. О! Джо, до теб съм. Трябва да убия Джейсън Близ Гейминг. Аз Blast, т.е. Gaming 10, той не сръста красиво това. Не искам да убивам. Преди малко него го убивах. Ето го! Ето го моя. Как да го убия той идиот, бе? Какво направи, бе? Нямах ножове, човек. Аз убих един без да искам. Жаро, Лео. Жаро, уби го, е. Уби го, е. Трябва да бия с Мовкей. Ами ето теб. Бима. О, гласа ти бъде. Аз шах да го оцеля. А защо на снимката изглежда пасуваме? Той е дебел, ама... Той е дебел, само че... Гласуваме. Тук ли е? Да. Айде. Пулкуп. Айде, Макс. Геймър Зоe. Абе, не съм геймър с Зоe, бе. Геймър Зоe. Те ставаха по-малко, бе. Защо тук имат 3 гласа? Жо, веднага изпитам. Оф. Геймър Зоe. Ще играем на Пулкуп. Тук е картата. Хора, само да знаете, че той се казва Геймър Зоe. Айде, бе, не се казвам геймър Зоe, бе. Стига. Геймър Зоe. Стига. Аз кой ли трябва да убия? Трябва да убия Смолски 2460. И така хора, клипът свърши и довиждане. Що